Следва категория иновации, а победител е Cognight. Наградата ще получи господин Шломи Лайзел, генерален менеджер за България. Отново заповядайте при нас. През 2024 година Cognight организира и проведе Cognight Intelligence Summit с над 300 участници от 70 държави. Там бяха представени нови AI решения за разследващ анализ, насочени към по-прецизно и ефективно справяне с съвременните заплахи. Събитието включваше панели от експерти, демонстрации на продуктови решения и предостави възможности за партньорства. Заповядайте. Благодаря отново. Our people are deploying more than 2 million lines of code every year. We are by global leader in innovation, and we reinvent the thing, and we believe that we don't wait for the future, we create it. Thank you so much for everyone and for this award. Thank you. Благодарим ви.